Правителството предлага да отпаднат таксите за обучение на студенти и докторанти в държавните висши училища. За целта ще бъдат инициирани промени в закона за висшето образование, които ще бъдат качени за обществено обсъждане. От тази академична година държавната поръчка за студенти и докторанти да бъде безплатна. Това предлага правителството. Целта на мярката е да се подобри достъпа на образование за хората с финансови затруднения. Основното в момента е да сме сигурни, че няма умно дете, младеж в България, който иска да учи в университета и не може да го направи, защото трябва да плаща такси. Има доста европейски държави, в които висшето образование е безплатно и България ще последва техния пример, допълни премиерът. По думите му, това ще струва на бюджета между 120 и 150 милиона лева годишно, а средствата са осигурени от втория семестър на тази академична година. Таксите ще бъдат поети, така че по принцип студентите няма да има нужда да плащат такса за втория семестър, ако са по държавна поръчка и съответно са осигурени за първия семестър на следващата академична година, 24-25. От националното представителство на студентите подкрепиха идеята и се надяват безплатното обучение да бъде стимул за повече млади хора. Според тях това ще подобри качеството на висшето образование у нас. Това ще даде достъп на много млади хора, въпреки трудности, които имат, въпреки инфлацията, която е в цяла Европа и в България, ще могат да си имат достъп до висше образование. Както каза и господин премиера, има много добри примери. Близо 15 страни от Западна Европа са по този начин именно за безплатно висше образование. От съвета на ректорите заявиха, че се надяват тази промяна в образованието да има устойчиво финансиране пред годините. На фона на тежкото демографско предизвикателство, което се задава след няколко години, това е една много добра инициатива, която също е в правилната посока. Заедно с тази стъпка за премахване на таксите в висшето образование ще обсъждаме много сериозно и другите въпроси, свързани с заплатите, свързани с коефициентите за финансиране на отделни специалности и капиталовите разходи на университетите. Таксите за платено обучение на студенти и докторанти в държавните висши училища и таксите в частните висши училища ще останат, уточняват от Министерски съвет.